Русе няма да има омбудсман, поне за сега. Общинските съветници не приеха предложението на Синята коалиция ВМРО да се създаде правилник за дейността на обществения посредник. Мотивите на вносителите са, че по този начин гражданите ще имат допълнителна защита. Гражданите се сблъскват по-често с местната администрация, отколкото с централната. И установяването на местни обществени посредници допълва реализирането на принципа на местно самоуправление. Доказват го наличието на обществени посредници в другите големи общини и наистина, ако се справим с тяхната дейност, ще видим, че е изключително полезна. Какъв по-добър способ дори за настоящата администрация е да обясни на гражданите, да потуши мъничките конфликти, които, повярвайте ми, скоро ще изварят хората на улицата и в България. Не говоря само за община Русе, нито че някой е виновен. Сигурно е изключително смешно, много е смешно, но проблемите на комуникацията са в основата на всеки тлеещ конфликт. Става въпрос за едно демократично завоевание на европейската демокрация, с която се дава възможност на гражданите да увеличат своите възможности за защита на техните права. От Атака ГЕРБ контрираха, че подобна длъжност не е ефективна и вече има закрити такива институции в други общини. Защо смятам и се отнасям с недоверие към тази длъжност? Факта, че общественият посредник ще бъде на заплата с трудов договор с кмета на община Русе, той вече за мен не е независим. Той, напротив, той е зависим от своя работодател. Работодателят му е кмета на общината. И в тая връзка това става едно информационно обслужване, едва ли не. Какъв посредник? Какво ще посредничи, като той е на работа при кмета? За мен това е обезсмисля всичко. И наистина, лапач, както тук ми суфлират, мога да добавя и търтей, абсолютно. В кръга на шегата. А тук непрекъснато се говори, че е крайно необходима институцията омбудсман и оттам нататък вече някои се самообявиха за знаменосци на правдата, за знаменосци на демокрацията, както от синьото, така и от червеното пространство. И в крайна сметка ние се опитваме да подменим темата на разговор, за да можем да натрупаме действително някакви дивиденти. Накрая съветниците ни приеха предложението за нов правилник и с мотива, че омбудсманът ще натежи на свети общински бюджет.